Та бе, ти снимавай. Не, да бе, нека те снимаш. Кажем до кога че е. Шо бе, а, яки ли още години? Отчоти бад, отчоти бад. Нямам пойма, те е она акъде. Те, забориш ти името, га. Александър Македонски, да грейт. Помрачение слънца. И очо ми бай са от нагъз, не ми ни бъдка. Може повека да пиеш, не? Ай, дами си там да маруш 20 по 20 пива пия. Кого го? По 20. Мамо, кой ти кажа? Бо, ти я кажах, не? Глата ме чеше, глата ме заболети, ако не си затърлала. Мамо, не съм здрав и я, шо не съм нормален, не съм тук. Я го си не смуга. Абе, шо сте вие, зе? Па не смуга, с теб шо се дим. Звон. Шиптър, теб най-веги уроците пак е тук. Не знаеш, братче. Ело, пичко, мате, не сега. Добре, му повалимо бъде. Подека на дигетиве. Изключим на моите. А сол няма сол. И Сашо, кажа, те тува с отверо. Помести се. Ха, повише от толкова... Повише от толкова мести и няма накъде. Чекай, малко, той е Шиптър много надига.